Драго ми е, че все пак има хора в залата и тази специфична тема можем да я дискутираме. Днес става така един букет от теми, всеки си казва какво му е на душата. Сигурно аз ще направя същото, но преди да се насоча към тази по-конкретна тема, по-тесничка, за която искам да споделя малко опит, който натрупахме преди една година точно, искам така да подам някакви реплики към казаното до момента. Сега, понеже темата основно е доброволчество, и аз благодаря на нашия бивш възпитаник, настоящ колега Методи, който пък направи връзката с Лазар, те поеха нещата. Сигурен съм, че както виждам колко енергия от тях ще го развият. Ако държавата не ни обръща внимание, то поне будни хора като тях ни обърнаха. Та понеже темата е доброволчество, а инженер Кумов говори какви кошмари може да изпита доброволеца, аз не ги виждам щата точно така. Не е жертва доброволеца на някакъв хаос, доброволец е инженер. Бързата оценка наистина е бърза оценка и тя трябва да се направи от 20 до час. И работата на инженера е да извади 3 картончета. Зелено, жълто или червено. И ако сбърка, не е чак толкова фатално. Сега може да има някакви случаи в Италия, не съм запознат, но това е Rapid Assessment. 3 картончета. Ми вади жълтото картонче, после ще дойде другата група и ще поработи 2-3 дни. Ще каже така ли, не е така. Но това е информация, която даваш на главното командване. Тя управлява нещо като военна операция. Да види с какъв мащаб е бедствието. А не да влезем в детайли, да видим за бетона, за армировка и да поемем отговорност за сградата в Албания, която нямам нищо общо. Нали? Ние не носим отговорностите на света въобще, а имаме определени задачи там. Така че вярвам, че ако държавата разбере тази липса, ама да я разбере не така на думи, на дела, и малко финансира нашия сеизмичен център, ние във времето на COVID не спахме, нещо понаправихме, понатрупахме, но сега се отива към експертната част, към приложенията, които дадат информация на доброволеца инженер, той не може да е всякакъв доброволец, кое картонче да извади. Това са приложенията, с които той да оцени състоянието. Дали е годна за обитаване, дали не е. И при такива мащабни операции има риск. Че те професионалните военни някой път сбъркват и стрелят по своите войскови части, така как може в такава мащабна операция човека да не сбърка. Това е едно. Второ, нали, Стоян Андреев спомена за Мараш. Аз сега ще говоря за Кахраман Мараш. Един и същ град е, някога са го наричали Мараш, а после са му сложили он велик отпред, те станал Кахраман. Това ни го разказваше нашия турски гид, който беше един от шофьорите ни миналата година по времето на нашата инженерна мисия в Кахраман Мараш. Ние отидахме там, не за да правим бързи оценки, по тази причина отидахме 3 месеца по-късно, а отидахме като инженери, които да поемат някаква информация, поуки, да я преобразят през своето знание и спецификите на българската строителна практика и ако може от турския опит от това голямо бедствие, ние да извлечем поуки за нашата проектантска практика. Дето се казва, умните са учили от грешката на другите, нали така? Ако можем и ние малко да се научим. В тази връзка аз ще стесна малко проблематиката и ще се занимава с един клас сгради, който е много масов за Турция. Ще ви разкажа какво сме видяли, по какъв начин сме измерили силата на въздействието и да видим сега дали тези сгради ги има у нас, правим ги като турците, по-лошо или по-добре и какво правим по-добре или по-лошо. Радвам се, че инженер Гергов е тук, защото ще имам и няколко така закачки към камерата, тъй като тя е съпричастна към този, според мен, проблем, който има в момента у нас. Голяма част от слайдовете са ми на английски, не за да се прави интересен, просто професор Павлов малко повече ме сложи в нещата в тази годишния форум. Приказах вчера, приказвах днеска, някои неща сигурно ще се повторя, ако ме е слушал някой, затова ме извинете, но искам да говоря днеска малко по-популярно и малко по-на езика на практикуващите инженери. Даже се радвам, че част от моите колеги инженери са дошли да ме чуят, да видим дали има какво да им кажа. Когато говорим за редуциране на сеизмичния риск, ние инженерите можем да боравим в областта на уязвимостта на конструкциите. И е много важно, ние добре знаем, че най-уязвими са по-старите конструкции, но е много важно това, което правим днес, да го правим по най-добрите практики и днеска да не залагаме уязвимост, която бъдещи поколения да разберат. Тоест, ако днес ние вече имаме доста знание, доста технологии за инженерен анализ, линеен, нелинеен и така нататък, нека да правим днешните сгради така, че да отговарят на съвременните стандарти, а не да ги пропускат.
Аз върху това искам да акцентирам вашето внимание. Иначе, че земетресението в Турция беше най-убийственото в нейната история, това го показва статистиката. Тук говорим за два шока, ма не е така. Това са две отделни земетресения. Едното е край Пазарджик с епицентър, другото е Елбистан. Вярно, голяма рядкост е да се случат през 9 часа, но това са две земетресения. И понеже сигурно си задавате въпроса дали второто, когато първото е ударило сградния фонд, второто не го е довършило, следейки записите от едното и другото, аз смятам, че може би някъде има такъв ефект, но той не е масов. Тоест, ако днес ще говоря за ефекти от земетресението, те са само от земетресението в край Кахраман-Мараш, първото, което беше нощно земетресение. Важно е да го кажем, защото при нощните земетресения най-големи жертви дава сградния жилищен фонд, а там, където се работи на нормален режим, обикновено няма хора, така че повредите не водят до жертви. Какво направихме ние миналата година? Ние от Националния център по сеизмично инженерство, след професор Трайкова, аз съм другия представител, който говори от името на нашия център. Ние също сме доброволци. Ние сме университетски преподаватели, всеки от нас има някакъв уклон към темата сеизмично инженерство, кой в една област, кой в друга. И нас ни е събрал интереса и последните 5 години този интерес ни събира, държи ни така все още ентусиазирани, ако можем с нещо да помогнем. Обвиняват ни, че не сме много кресливи. Не знам дали университетско ниво предполага непременно да крещим, но се надявам, че и с ваша помощ гласът ни ще стане по-мощен и ще получаваме подкрепа за начинателите, които може да сме полезни. Нашата мисия стартира точно преди една година. На днешния ден пътувахме. Екипа беше от 7 специалиста, 4 от УАСГ, моя милост, Борислав Белев от същата където, в която работя и аз, Петър Павлов и Николай Милев 4, плюс 3 външни, Дани Иванов от Българска академия на науките, Георги Кръстанов от Национална служба пожарна и аварийна безопасност и инженер Марин Гергов от Камера на инженерите. Между другото, имахме и двама шофьори, защото извървяхме за около една седмица 4000 км. Днес ще ви разхода ето тук, в номер 4, да, Кахраман-Мараш, в индустриалната зона. Това се случва на 25 май ли беше, по път от Пазарджик към Кахраман-Мараш. Аз исках много да видим турска индустриална зона, защото имам афинитет към стоманените конструкции. Това не е тайна. Те се намират най-вече в индустриалните зони. Пък и не само към стоманените конструкции. По пътя от Кахраман-Мараш, ето от тук идваме, отбихме по това околовръстно и попаднахме на една, бих казал, малка индустриална зона за мащабите на Турция. Турция е голяма, знаете, мощна държава с мощна икономика, строи и всичко живо работи. Леко хаотично изглеждат техните индустриални зони, едноетажни, двоетажни сгради по правило, доминиращ сглобяем стронобетон. Турция е страна на бетона. Аз обаче имах късмет да попадна и не само стронобетонни конструкции. Добрата ни в днешно време не е толкова трудно човек да разбира къде се движи. Примерно преди 20 години с професор Милев ходихме в района на Кочели и честно казано, помниш къде си бил, но това са единствените координати. В днешно време се движим с мобилни телефони, там имаш координати, после чрез Google се локализираш и съвсем спокойно можеш да намериш там, където си бил. След това и публичната информация от АФАТ е доста добра. Тук веднага правя паралел с българската действителност. Ние в това отношение сме гола вода. Значи такава публична информация с записи, достъпна, при нас няма. Съжалявам, но това виждам аз. Ето тук имаме една много близка сеизмична станция на около 2 км и половина. Тук имаме още една и тук имаме още една. И от тези 3 записа ние можем да разберем колко е силно земетресението. Нашата цел беше не просто да регистрираме щети или да броим видове сгради, които са средни, големи или малки повреди. Ние искахме да добием представа къде има дефицит на инженерно знание, как може да се подобри по някакъв начин начина на проектиране, начина на конструиране, начина на строителство. Тоест, ние отивахме като едни инженери. Те турците си бяха направили тия масовите операции, добри или лоши, се бяха справили. Сега, за да видим дадена конструктивна система дали се държи добре или зле, трябва да знаем колко силно сме товарили.
Значи от земетресение до земетресение разлика има. Та ето ги тези записи от станциите. Тук ни дават възможност да видим, че максимално земно ускорение, това не е върху скала, това е там, където е сейзмичната станция, повлияние от известна амплификация на почвата, но тук, ако не се лъжа, почвата е тип Б, ако не съм го казал, то някъде съм го писал на друго място. Ето ги ускоренията. Значи ускоренията са около 0,45-0,5 G. Горе-долу това е максималното ускорение, там в района 0,4, върху скала, което дава турската харта на сейзмичната опасност. Иначе казано, по този параметър сме близко до очаквана сила на земетресението. Той обаче не е достатъчен да разберем дали нашата конструкция е докарана до състояние, в което да изтискаме силата. Дето се казва, да я накараме да работи в еластопластична постановка, да и видим добрите страни и лошите страни, да разберем правилно ли ги правим или не ги правим. Защото нашата цел е конструкцията не да издържат земетресение като пернишко. Това трябва да ни е загрявка, ведрина. Нашата цел е конструкцията да издържат силни земетресения. Сега колко е силно това? Друг измерител на това нещо е, ако го премерим вече с проектния спектър на реагиране за земетресение, което ние бихме нарекли в кавички стандартно земетресение, за което ние размеряваме веднъж на 500 години, казано грубо. Но това не означава, че като се случи толкова силно земетресение или малко по-силно от него, нашите конструкции трябва да рухнат. Те трябва да имат значителни повреди, но под контрол. Човешкият живот трябва да е съхранен. Това вменяват нормите. Това трябва да постига инженера. Това е неговата задача. Ние трябва дори да издържим ето това по-силно земетресение, което би се случило веднъж, грубо казано, на 2500 години, с значителни повреди, да сме почти преди разрушение, но отново да се държим да издържаме гравитационния товар. Вече следващия авторшок може и да ни бутне, но трябвало е хората да излезат. Така че, моето заключение от този вече сеизмоложки или инженерен анализ е, че земетресението в района на площадката, който ние посетихме, много се доближава до проектното и очакваното ниво на поведение трябва да е значителни повреди. Значителни повреди. Обществото греши и казва, имаше земетресение, моята сграда се повреди. Така е поръчено. Така работи концепцията. Сега дали ще забогатеем достатъчно да си поръчваме други неща за бъдеще, не знам. Също така е важно да видим къде сме в спектъра. Сега при тази станция, вижте, тук имаме надвишение, но чак толкова корави, едноетажни, стомаяни или стомбетонни конструкции, от тия, които ще покажа, нямаме. Така че аз смятам, че сме някъде тук, където сме лекичко под или около проектното земетресение. И това показва моя анализ. Сега важно е в условията на липса на информация да направим някаква достоверна преценка по кои норми вероятно е проектирана тази конструкция, която ние визуално обследваме. Тук съм направил едно сравнение с най-съвременната интерпретация на сейзмична опасност. Това черното е съвременният турски код от 2019 година. Но 2019 година е вчера. Видяхме нови сгради, не толкова нови, че да предположим, че те са точно по това направени. Освен това, разликата, ако забелязвате, е тук в условията на много късите периоди. И турците вече са доволни да видят, че извън Антакия, където и знаете са страхотни, но ще ги търсим вероятно отговорите в геотехниката, новия им код доста добре улавя тия пикове, за които аз говоря. Но от тук насетне вето в диапазон, от които нашите конструкции, които анализираме днес, двете норми горе-долу дават едно и също. Горе-долу. А пак това синото е да погледнем какво дава нашия еврокод за същия тип земна основа. Там на тази площадка ние имахме време и условия да проверим една срещу други от шосето два вида конструктивни системи, представители от един архетип. Една сграда стомаяна конструкция. Явно съдбата ме беше дарила с късмета, срещахме стомаяни конструкции. Искам да ви кажа, че нашата мисия срещна повече стомаяни конструкции, отколкото гърците за една седмица са срещнали, работейки по този район. Тоест бяхме малко по-късметли. И отсреща класическа за турската конструктивна практика стоматонна конструкция. Тук разказах какви задачи сме си поставили в това изследване, но аз така мимоходом ги поразправих. Сега, интерпретация на това, което наричаме на български проектиране основано на реално поведение или, за да го разпознаете, така наречения performance-based design. Ако ни удари слабо земетресение веднъж на 100 години, окей, очакваме ограничени повреди, нещо, което да е икономически оправдано да го ремонтираме.
Ако ни удари Он-2, условно казано стандартно земетресение, значителни повреди, но нямаме проблем с гравитачните товари, ще издържим афтершок. Ако ни надвиши и ни удари максимално възможно земетресение, веднъж на 2500 години, сериозни повреди в конструктивните системи, почти порутени неконструктивни системи, но отново не сме в пълен колапс. Така че тук се прави изследване в условията на липса на информация, базирано на търсене на точка на поведение, която при една идеална конструкция, сега си въобразяваме, че тази конструктивна система някой идеален инженер с идеални материали точно по нормите е проектирал и ако не удари точно проектното земетресение, тогава точката на поведение съвпада с граничното състояние. Тоест, ако земетресението е силно толкова, колкото по нормите и конструкцията е тази идеална, тя ще има повреди, каквито нормите са предписали. И така от тия отправни точки можеш да видиш дали конструктивната система по-добре се държи от очакваното или не. Разбира се, тук в този анализ трябва да се изчистят евентуално субективни грешки на инженерите. Сега, тези критерии за тези критерии за съответствие са дефинирани по най-добрия начин в Еврокод 8.3. Аз оттам съм ги приел, в известна степен интерпретирал, като анализа ми показва, че трябва да се ориентирам към гранично състояние или ниво на поведение, отговарящо на значителни повреди. Това, за което ние проектираме, защото практикуващият инженер не знае точно за кое земетресение проектира, той казва, нормите им казват това. За това проектираме. Веднъж на 500 години. Какво бих правил? Ще сравня качеството на наблюдаваната от мен конструкция с тази идеална конструкция, пак би имало идеално поведение. Ще видя това, което сме изчислили от площадката, от най-близките записи, дали е по-силно или по-слабо от проектното земетресение и накрая ще сравним повредите, които наблюдаваме и разрушенията, дали са по-добри или по-лоши от очакваните. И оттам можем да направим изводи, конструктивната система дали е с дефицити в проектната процедура или е с резерви. Така че тук възникват, не се казва на сцената, два случая, стоманено двуотворно хале и представителна сглобяемия стомбетон. Стоманената конструкция изглежда така отвътре. Влезнах вътре, те си работеха хората, сега там контакта не е много лесен, предвид те са много, как да кажа, гостоприемни хора, но има езикова бариера и ако нямаш кой да ти превежда, не можеш да се разбереш. Но както и да е, доколкото разбрах, почти не е прекъсвало да функционира тази. Това е някакъв стил сервис център, нещо режат ламарини, правят и така нататък. Имат кранове, вероятно, по около 8 тона, поне мой опит показва, че това е масов кран, когато трябва да разтоварваш масови камиони. Двуотворна рамка, относително стройни колони, под кранов път, ригели, забележете, ажурно решение за покрива, т.е. профилирано стебло, не профилирано с отвори. Тук някаква интерпретация на решетъчна колона, тук загадка за хоризонтална връзка, ако ви покажа други за вертикална връзка от ъглови профили, директно заварени върху поясите. Изобщо, какво виждаме? Интурлюгио вече от конструктивни такива замисли. Не кой знае колко издържан. Дори не знам дали това е минало през инженерно проектиране, но на принципа опит, това се прави по този начин, построено и обвързано с тези много стройни вертикални връзки в някакъв момент. Нищо чудно и на по-късен етап, защото ако загледате, те не са с този син цвят. Тоест, тази наблюдавана конструкция, според мен, е с по-ниско качество на инженерните решения. Дори бих казал така малко по-занечийски направена от една подобна сграда, която би се направила от един средностатистически български конструктор. Ние ги правим по-добре. Да не се хвалим излишно, но нашите са по-добри. Сега, качество на материала. Материалът е много, стоманът е много интелигентен материал. Рядко имаме някакви такива изненади, както братовчети стомбетона. Рядко зависи от стомбетийния фактор. Горе-долу очакваме граница на провлачена такава, каквато там е по сертификати. Кой знае какви изненади няма. Но, генерално погледнато, тази конструкция, според мен е с по-лошо качество от онази benchmark structure, която аз нареках, нещо като еталонна конструкция. От среща на шосето,
Защо казвам отсрещане на швето? Защото казвам, че тази конструктивна система е подложена на същото това въздействие. На същото. Виждаме триетажна сграда на индийска компания, доколкото прочетах, нещо като дистрибутор на машини за шевната промишленост, по една система много популярна в Турция, сглобяеми стоматонни колони в някакви чашки, вероятно монтирани или монолитни фундаменти, стъпили гради, това, което ние бихме нарекли спироли, кохотери, нали, подови конструкции, но виждаме голяма част от нея е рухнала. Това е не цялата конструкция да рухне, но етажи, части от нея са рухнали. Това е гранично състояние, частично разрушение. То не ни е разрешено никъде. Независимо какво земетресение ни удари. То не ни е разрешено. Също така какво виждаме? Много популярен детал. Два отвора в края на колоната. Горе, в края на градата, горе в колоната ни чака два армировъчни плъта, някога сложени при производство, и едното стъпва върху другото. Много семпо, много бързо и много лесно да се дезинтегрира. Да се разпадне, казвам с думи прости. Друго, което показаха наблюденията, сега да видите малко мащаба още на разрушенията, и те не са малки. Ако това земетресение, Кахраман Марашкото, не беше в 4 часа през нощта, а беше в 4 часа след обед, тук ще да има жертви. Предполагаме, че няма жертви, защото просто е неработно време. Нещо, което за пръв път видяхме и това го обсъждахме и с инженер Гергов и с другите колеги, защото ние си правихме така брейнсторминг на место. Забелязвате ли? Ето тези надължни пукнатини. Цялата подова конструкция се разцепва и то не къде, а там, където колоната преминава през подовата конструкция. Никаква конструктивна грижа. Тук при хоризонталните премествания се получава едно завъртане на гредите и гредата опира в спиролата. Няма напречна армировка, не знам, но тя се пука масово. Щом нещо се случва масово, значи имаме системен дефект. Това за пръв път го видях. Общото литературата казва, че трябва да очакваме при тези колони, които са запънати и има квази рамково действие, т.е. фалшиво рамково действие, направо го няма, трябва да очакваме пластични стави в основата. При многоетажните сгради ги нямаше, защото сработва вторичен механизъм на пълнежната зидарида, която е от подобни кохотели тела, обрамчена с пояси, и там се заражда натисков диагонал при хоризонталните премествания и се появява някакъв механизъм за транслиране на хоризонтални сили. Но този механизъм в никакъв случай не е онзи, който ние сме прогнозирали. Той е вторичен. Той помага да не рухне цялото, но не навсякъде. По покрива, вече като преместените се натрупват, почва да става тази дезинтеграция на възлите, за която ви говоря. Едното пада от другото. В крайна сметка всичко това го говоря на по-достъпен език, но то е обосновано с записите от трите станции, оценка на евентуалните периоди и какво очаквано ниво на поведение имаме. И правиме сравнение. Конструктивната система, класическата конструктивна система, която е двуотворна стоманена рамка с близки до корави възли в горния край, вероятно близки до ставни в долния край. В другата система вертикални връзки, хоризонтална връзка в покрива съществува с единичен диагонал. Има всичко, но не е направено по начина, по който би се направило у нас. Тоест направено е по-лошо, но бидейки лека, бидейки с една вградена чрез материала дуктилност, бидейки лека и бидейки подпомогната от вторичния диск отвънка, който се образува от накованите фасадни ламарини, покривни ламарини, тя оцелява с изключително ограничени повреди. Това, което аз видях като повреда, е няколко изкълчени диагонала. Но по нашите норми това трябва да се случва, по нашите разбиране, и при слабо земетресение дори веднъж на 100 години. Тук говорим за това, което е веднъж на 500 години. Тоест, виждаме едно поведение, което е по-добро от това, което ни предопределя проектната процедура. Правим същия анализ на съседната сграда. Там вече виждаме напълно разрушени неконструктивни елементи, частични разрушения, падания на покривни греди от колони. Това са разрушения. Тоест, оценката е, че действителното реагиране на нашата конструкция не отговаря на
съществените критерии, които нормите залагат. Тъй като това, нали, все пак е един екстракт от едно научно изследване, аз съм го облекал така в, дето се казва, доказателствена част, но тук ще я прескоча, за да не доказвам. И бързам да споделя някои изводи. Случай Б. Стоматолната конструкция има незадоволително поведение и не отговаря на критериите на нормите. И това ме кара да предложа да се замислим. Ние българите, аз не говоря за турците, те ще си направят анализ. И те вече са го направили, аз ще споделя как. Да се замислим дали този вид конструкции ги проектираме правилно. Дали не надценяваме тяхното поведение. Дали с позицията на днешни инженери, ползващи най-съвременни изчислителни техники, знание и опит, не строим несигурно. Защото нормите ни водят натам, като че ли. Ето, примерно, като основен проблем виждам по-големите премествания между етажни или на върха, които се случват, и също така изпадането на стоматолни елементи от тези, с които са свързани. Това не е един единствен случай. Доколкото разбрахме от срещани в Анкара с професор Якут, те се е запазили тази сграда. Тя е била с бързата оценка била за разрушаване. Запазили се, защото искат да направят по-задълбочено обследване и дето се казва да си направят някои изводи от тук насетне какво да променят. Но ето това пък е масовото строителство, едноетажното. И масово се забелязва това, което аз ви споделям. Изпадане на покривните ригели от колоните. И това не е само от тези земетресения. Ето от тези публикации може да се види, че подобен вид дефект, за него говорят и аз, и колеги от Италия, след земетресението Емилия Романия, където Италия също е малко страна на стомбетона. И тя твърде много го обича и го строи. Аз не съм против стомбетона, но просто споделям, че виждам слабости. И други колеги от Турция вече са направили обширни изследвания, не така задълбочени, както аз се опитвам да говоря, а те говорят вече за мащаб. Много масов проблем е изпадането на колоните. Това е същия проблем. Вижте колко ниска конструкция. Ето ги зидените стени по периферията. Те, както виждате, задържат съседната и по-съседната рамка, но тук в средата, където квазидисковия ефект от покрива го няма, са най-големите премествания. Турските колеги не слагат хоризонтални връзки в покривните си системи. Защо? Защото не знаят ли? Не мисля така. Според мен имат много силно лоби, което притиска инженерите да взимат това грешно решение. Тук у нас сме по-добре. Някой имаше един спор в камерата с конструктивни системи, които влизат в България през Северна и Средна Европа. И нашите експерти, може тях беше спомен професор Карджиев, може и други да са имали, не знам, много ясно казаха, че хоризонтални връзки трябва да има. Аз споделям това мнение. Ако тук имаше хоризонтална връзка, ето това ще е къде по-малко. Снимката от 1999 година, с покойния професор Милев бяхме тогава там, искам да кажа, че проблем е от години. И сега, нека да не мислим толкова за Турция, нека да видим какви ние изводи да си направим, защото все пак мотото на нашия форум е уроци от земетресението в Кахраман Мараш, но как можем да извлечем поука позитивна за нашата практика. Подобни конструкции в турските норми добре са дефинирани. Много добре са дефинирани подобни, говоря едноетажни, с града върху колона. И там е написано, че трябва да ги проектираш с висока обща дуктилност в критичната зона, но тя критичната зона е една-единствена долу в запъването на колоната. И коефициент на реагиране, те така го наричат, но той е еквивалент на нашия коефициент на поведение 3. Аз смятам, че това е високо надценено. Не бива да се отива на по-висока стойност от 2. Не бива. Вероятно ще мина още малко време, ще ви изподеля и числови анализи, но съм убеден, че това 3 води до тези огромни премествания. Имаме и други фактори, които като че ли изпускаме да ги отразим. Ние ги знаеме, но не съм сигурен, че проектантската практика ги отразява. Ние говорим за условия на силни земетресения, големи премествания и ето тук долу се развиват
пластични деформации, провлачане, напукване. Това означава деградация на коравина. Това нашия условен еластичен момент, отчита ли го по някакъв начин? Ние имаме указания в Еврокод как се прави. Можем да спорим как го правят японците, но ние въобще отчитаме ли го? Аз направих така някаква анкета с мои бивши студенти, с други колеги. Някой го отчита, друг не го отчита. Трети го решава, като слагал повече армировка. Много ми е чудно как, влияйки върху носимоспособността, ти подобряваш коравината. Нали? Не става така. Това е заблуда. Това за мен е грешка. След това, бидейки конзола, основното завъртане в основата. Да, ма тя основата не е на нещо запънато, както ние си ги запъваме в ежедневното проектиране. Фикст там на колоната и тя не мърда. Долу има земна основа. Тя се завърта. Това завъртане отива на върха и увеличава още веднъж преместването. Тоест, възела, града, колона трябва да е направен, както му викаме сега съвременно, на български език, робост. Нали? До рака устойчив, да ме разберете. Тоест, трябва да издържа непредвидените ефекти и да не се разпада. И разбира се, ефекти от втори ред. Може да е едноетажна, може да не е толкова тежка, но в условията на тези завишени премествания, ефекти от втори ред трябва да се отчитат. Всичко това в нашата нормативна база го има. Като казвам нормативна база, аз визирам Еврокод. Тук сега ще се разсея, може да раздразна някой. Вече е време да осмислим кому е нужна тази дуална система с двете норми. Значи имаме инженери от 12 години обучавани само на Еврокод. Какво ги правим? Те как си говорят за другите? Време е да преминем на следващата генерация норми и така да благодариме на хубавото българско поколение норми, но да превключим изцяло на Еврокод. Нека сега да се разходим малко виртуално и в нашата практика. Днешна практика. То не ни ударило земетресението, но от това, което говоря, аз виждам добър пример. Това, което в Турция го няма. Сега, може да си задаваме въпроса, този камертон готов ли е и за въздействие, за наравнята, вероятно е готов, вероятно не знам, но със сигурност това не е града върху колона, просто е така сложена. Това е добър пример. Но това до него е също пример от последните години, пак от България. Еднакви ли са? Не са еднакви. Но това е обречено. Когато го удари това земетресение, за което говоря, едното ще падне от другото. Какво правим тогава? Каква дисипация? Каква втора линия отбрана? Няма. Така. Сега, вие ще кажете, в залата има доста практикуващи инженери. Аз, доколкото знам, между този и този елемент трябва да има едно неопреново лагерче, 200 на 200 на 10 мм или нещо такова, така че все пак завъртането да не обрушва и така нататък. Сега, че в Турция тези неща са ги спестявали и ми е ясно, ето е цената. Това бетонно покритие се кърти, горе спирола се пука, те ще си анализират това лошо ли е, добро ли е, но у нас навсякъде ли се слага, не знам. Значи знам само, че когато производител иска да произвежда, и това го знам от стоманните конструкции, той иска типово, лесно и бързо. Това е валидно и за стоманбетона. И той иска типово, лесно и бързо. И като почнеш да му слагаш закладни части, шпилки, втора линия отбрана, вече го изкарваш от кофражите форми. Така да се каже, той ти обяснява колко много изоставаш. Опасно е, когато дадеме ръководната роля на производителите. Опасно е. Те трябва да произвеждат качествено. Но отговорността е на инженера-конструктор. На инженер Гергов. Ние караме влака. Или поне ние носим отговорността. Аз само казвам какво е опасно за обществото. А ако някой смята, че казвам нещо грешно, дигне ръка и да ме репликира. Ето го механизма на разрушаване на тези спироли. Това е от Турция. Сега, вярвам, че в скоро време турците ще си направят извода. Всичко в България е лошо. Не твърда такова нещо. Ето ви добра практика. В Турция видях панели на спироли наредени. Сега не сме имали възможност да се катерим, да видим има ли замазка, няма ли, армирана ли. Но ето ви една хибридна система, нали, спироли и хубава мрежа. Това предполагам, че ще си сработи както му е хората и ще генерира една хубава подова диафрагма, така че да почнем да изравняваме преместванията. И понеже говорим за стари и за нови български норми, къде е дефиницията в старите български норми, кога една подова конструкция върши ролята на диафрагма? Как да има? Те са на 40-50 години колкото мене. Не трябва да ги виним. Просто трябва да им благодарим.
И вече е време да работим по европейските. Ние сме европейци. Добра българска практика отново. Ето я. Вдясно. Страхотна конструкция. Беше направена една експертиза от стомбетон. Страхотна конструкция. Да не кажа, че съм злонамерен. В Пловдив. Добре интегрирана, хоризонтални връзки, разпънки с хубава коравина. Български проектант, водещо българско проектантско бюро. Поздравления за Бетакон, за инженер Иван Хоров. Страхотно нещо. Добра българска практика. Но тук, кой създава покривната диафрагма? Пак е Пловдив, наблизко е. Пак е същата нормативна база, пак е същата процедура. Къде е покривната диафрагма? Кой ще сравни преместванията? Няма я. Трябва да се замислим. Ето пак добра българска практика. Интегрирано, направено. Разкошно решение с болтове. Сега това не сработва. Стомбетонът не обича милиметрите. Да си говорим истината. Той греши с по 2-3 пръста. Да, налага се тук овални отвори, заваряват, но няма значение. Това пак е грамотно инженерно решение. Хубава българска практика. Поздравявам колегите от Бетаконст. И показвам, че не всичко повсеместно в тази индустрия е така. Значи не може да имаме двоен стандарт, нали така? Поне аз така мисля. Ако ще правим осигурени конструкции, те трябва да, който да ги хване. Пак пример, според мен, за добра българска практика. Но цената на добрата практика е подложки, закладни части, т.е. едни вторични елементи, които всеки знае, че са сръткави и за проектиране, и за изпълнение, и за монтаж, и за контрол, но те осигуряват тази липса на дезинтеграция. Сега, констатации мога да правя до утре и да буна духовете, но в крайна сметка не ни се сърдете. Ние празнуваме на 1 ноември, Деня на будителите. Щом като не работим на Деня на будителите, значи трябва да будиме, нали така? В момента биеме камбаната да видим всичко у нас ли е на ниво. Какво правят турците? Ето е посоката. Турският сеизмичен код от 2019 година разписа видовете възли и ги показа. И това са ставни в кавички, нали? Така ги класифицираме ние инженерите. И забележете, ето го и неопреновото лагерче, ето го интегрирането с стоманите елементи, нали? Показано. И оттам насетне вече, щом като е показано, можем да искаме и контрол, можем да искаме и всичко. Сега у нас и в националните, и в европейските ни норми само е описано с думи. А думите можем като скьор да лавираме между тях някой път, нали, да ги натиграваме. За да не мислите, че просто е така си говоря, ето е конструктивната система, ето е дефиницията за нея. Сгради, при които сеизмичният товар изцяло се поема от едноетажни рамки с колони, които са с стави на върха. Забранено е с номинална дуктилност, иска се висока дуктилност, разбирай, нали, напръчна армировка и така нататък. Сега колегите могат да го дешифрят още по-добре от мен. И ето го коефициента на поведение 3. Това е твърде високо. Това ще бъде ревизирано. Това е цитат от нормите им от 2007 година. Моето мнение, моя съвет към практикуващата колегия, не отивайте по-далеч от тук. Когато се счупи гърнето, всички ще забравят колко било трудно се слагат закладни части или не знам си какво или не знам си що. Всеки гледа нас, инженерите и конструктори. Нашата отговорност е доживотна, когато създадеме нещо. И тази отговорност трябва да бъде ценена и да се съобразяват с нея. Защо говоря, че дуалността у нас е вредна? Цитат от последните ни норми, национални, от 2012 година. Сега, каквото и да си приказваме, в тях редакциите са повърхностни. Ние не можем да им сменим философията. Тези норми са били top of the top 1987 година. Велико постижение на българската инженерна мисъл. 1987, но днес сме 2024. Това, което можем да направим, е да им благодарим, да кажем какво сме постигнали тогава и да стартираме от тук насетне. Айде как да тълкуваме сега. Многоотворно скелетни конструкции без шайби, скелетни конструкции с повече от един отвор, при които сеизмичните сили се поемат от колоните. 0,35 си е 3, това, което ви говорих за Турция. Тоест, ние работим като турците. Тук, може би, 2,5, те са 3. И още един текст, който имам нещо общо с него.
Едноетажни рамкови конструкции дисипативни зони в основата на колоните и съединения неосигурени срещу дезинтеграция 0,67. Да, ама този текст сложен тук и тези две вратички отгоре е въпрос на избор откъде ще минеш. Тоест нормите не осигуряват консистентност. Защо така стана? Ами защото когато се пишеха тези норми, хората се съветваха. Идваме от ВИАС, даваме предложение. Айде да не сърдиме ВИАС, приемаме техното предложение. Идват от някъде друга, дават предложение. Без изследвания, без задълбочености и се правеше една компилация. Ами сега, ако се качим на многоетажните сгради, с скелетно-градови конструкции с шайби. Значи скелетно-градови конструкции с шайби, този коефициент. Не го успорвам, но само акцентирам върху термина с шайби. Многоетажни рамкови конструкции с корави възли. Не го успорвам числото. Акцентирам върху типовата система с корави възли. Сега това какво е? С шайба ли е? Очевидно не е. С корави възли е? Очевидно не е. Строи ли се в България? Масово. И към какво го причисляваме? Към тези. Хоп, още на стартовата линия ние вкарахме дефицит с силно намалени конструкции. Намалени сеизмични сили. Това са квази рамки. Трябва да се каже, това е конзолна система. Това не е рамка. Рамка би била, ако тя има поведение на рамка, а не геометрична аналогия с рамката. Аз мисля, че тук никой не ни е виновен. Решението на този проблем е някъде в тази зала и не ни трябва държавата. Една кратка инструкция, написана с помощта на нашия център и камерата, и публикувана на сайта. Уважаеми колеги, правим тълкование на неясния член този и този. По повод на поуките, които разбрахме от турските земетресения, може да свърши работа. Нека да видим кой е по-силен от това. Сега, в каква посока са решенията? КИП, БАИК, вероятно ние, технически контроли, контролни органи. Въпрос към аудиторията. Добра или лоша практика е тази? Тук пиша нещо, което искам да споделя. Редно ли техническа фаза на проекта да бъде разработвана и пускана и утвърждавана по каналния ред без ясно дефиниране на възлите в една сглобяема конструкция от стомана или от стомбетон? Ами не е редно. Ако ти не си дефинирал възлите, тя попада в различни категории. Дали ще е конзолна система, дали ще е рамкова, дали ще е това, което аз го наричам квази-рамкова, лъжлива, опасна рамкова система. Но това в днешно време, като практика инженер Гергов, е масово. Върват реални проекти за хубави мащабни сгради, монтажни схеми и толкова. Философията била, когато си изберем производител, той ще ни каже какво да направим. Какво ще ни каже? Каквото знае. А той знае как се произвежда. Най-качествено, най-бързо, но не го интересува поведението. Там има проектант. Той е отговорният за това нещо. Ама в Италия било така. Ма безспорно в Северна Италия е така. Те нямат тази нужда като нас. Тази практика трябва да я спрем. Тя очевидно е незаконосъобразна, защото не имаме нормативна база. Тя е казала какъв е минимума. Ето една тема за разговор с камерата на инженерите. Всъщност, в стоманните конструкции е така. 50% от инженерното време, около 50%, отива да измислиш и изпроектираш възлите. Толкова му отнема и на производителя да ги произведе. И затова те не обичат сложните възли, ама сложните възли гарантират доброто сеизмично поведение. Също и стоматолните конструкции. А те са пък още по-уязвими от гледна точка на възли. Те са едни много здрави, много силни елементи, интегрирани от едни с много слаби възли. Това е следната аналогия. Да хванеш едни пуделчета, такива болонки, и да ги вържеш с едни канапчета. Ще ги остискат. Ама ако сменим пуделчета с слонове, а канапчета са същите, и разпилеем слоновете нещо, ги оплашим, т.е. въздействаме, те се скъсват. Така и тук. Язвата на този конструктивни системи са именно възлите. Благодаря за вниманието. Благодаря ти, Цецко. Въпроси към доцент Георгиев. Заповядайте. Тъй като вие сте били по Турция, сте ходили и знаете какво е.
Искам да го попитам, ето го сега, както в България, в момента в Турция, нали, преди земетресението се строяло с пясък от морето. В България правим как строими от реката, нали? Същото е. Не, ще обясна. Не. Защото, да го кажа ясно. Не. Сега, моля ви, дайте да не вярваме толкова много на журналистите. Турция е голяма страна. Има лоши примери, но има и добри примери. Не винаги се е строяло с пясък от морето. Някакви такива случаи бяха идентифицирани с земетресението в Кочели. Турците си направиха извода. Направиха си извода, че бетоните са им доста по-слаби, че ги миксират, така да се каже, по стопански начин, както на село правят ни бъркала, и въведеха някакви регулации. Колко успешни са тия регулации, това е техен проблем. Но ние сме на доста по-високо в това отношение. България е покрита с бетонови възли и ако не се прави злонамерено някаква шашма, ние имаме добра система за контрол на работа на бетоновите възли, имаме добра система за тяхното сертифициране, имаме добра система за тестване на бетона при наливане на обект. Тоест, ако да речем това, което говорите за Турция е вярно и е тук, ние сме тук. Не сме на това ниво. Не пясък се добива от река, пясък се добива от трошея на камък. Ама какво от това? Той после минава през сертификация, дали е годен. Така че бетон у нас не е на ниво, напротив. Благодаря. Други въпроси? Митко. Това земетресение се характеризираше с доста висока вертикална компонента. Някакъв коментар, моля, за нейното влияние. Специално на тази площадка, на която говорят, ние сме по-отдалечени. Тя не е толкова висока, но сутринта имах възможност да говоря за Антакия. Вертикалната компонента беше от порядъка на 1,09 G. Иначе казано, отиваш си стои на безтегловност. Сега, при тези възли, които разчитат на гравитация и на триене, имаме състояние, в които, ако съвпадне вертикалната компонента, дет се казва и триенето го няма. Това подпомага ето тази дезинтеграция. Тоест, това ми е коментара, отношението към тези конструкции. Толкова висока вертикална компонента ще трябва да свикваме, че може да се случва. Зловеща работа, аз не го вярвах. Колегата Цветан Георгиев засегна един много интересен въпрос с глобяемите стоманобетонови конструкции, които в последно време има някакъв ренесанс. Така, последните 10 години. Може би за проблемите, които са се появили и така лошите практики, които има, трябва да погледнем малко в по-далечното минало, когато се работеше изключително с глобяеми конструкции в промишленото строителство и всички тези системи бяха категоризирани в каталози. Нали? И оттам идва тази практика инженер-конструктора да прилага тези конструкции. Сега нещата се промениха, но практически новите производители на стоманобетонни сглобяеми елементи по същия начин те са каталогизирали тяхното производство и общо взето, когато отидете, те ви предлагат решение. Казват, ние имаме такива гради на този отвор, то е готово, то е същото. Нали? Само, че каталога е техен. Тук в България мисля, че има 3 производители, ако не се лъжа. Повече. Може да са и повече. Така че проектанта малко е избутан. Не съм съгласен. В страни от тази, това е така личното ми мнение, нали, от тази дейност. Не, че той няма правото на окончателното решение, разбира се, ако някой му даде това. Но смятам, че трябва да погледнем и в миналото как е било и сега как е, за да потърсиме какви са причините за това нещо. Да, много хубав въпрос. Аз благодаря. По отношение на възлите в миналото с типовите решения, ситуацията е много по-добра. Типовите проекти никога не са правени така, на бързичко. Ние в типовите проекти не си спомням да съм попадал
това е от времето на индустриализацията на страната, както и с стомана, така и с стомбетон. Не си спомням да съм попал на решения, при които се стъпва по най-елементарен начин един елемент върху друг или се опростява. Винаги има нещо, което ги интегрира. Винаги. Да. Сега, аз не съм съгласен, че ние трябва да се съобразяваме сляпо с производителите. Ние ще се съобразяваме с възможностите на кофражите им форми, ако ни вършат работа. Но ние не искаме нищо от тях, освен да се залагат обсадни тръби, да се слагат допълнителни стоманени елементи или в бетонирани части. Нищо от тях не искаме. Окей, те ще си го калкулират и ще го правят, но не можем да строим, изхождайки от принципа така е по-лесно на някой. Значи, ако този някой е участник в процеса и вероятно произвежда и печели, кой плаща риска после? Кой покрива риска, за който днес цял ден говорим? Значи, длъжни сме да го направим така, че ако строим днеска, утре да не рухва. А не сме 60-та година, сме 50-та година, вече имаме знания. Така че, тук, ако производителя се появи на сцената, след като проектът е създаден, той ще се съобрази или той ще оферира това, което може да изпълни. Или ако не може да го изпълни, няма да го оферира. Но ако поставим производителя начело, той води нещата върху това, което той може. Нали, също това се бори камерата с така начинен инженеринг. Когато изпълнителят е водещ и натиква проектанта да прави това, което трябва. Което е лесно за производство. Това е моят отговор. Благодаря. Други въпроси? Благодаря, Цецко. И аз благодаря.